Привет, мили хора! Аз съм Тони и днес съм се отдала на шопинг в града на Липите, Стара Загора. Търся летни олекотени завивки за семейството ми и реших да видя какво предлагат EasyTex, утвърден български производител на текстилни изделия. Предварително разгледах предложенията им онлайн на easydream.bg, а в момента се намирам в супер приятния им магазин, за да мога лично да се уверя в качеството на продуктите. Тук получих допълнителна информация за различните варианти олекотени завивки и полезни насоки какво точно е подходящо за моите конкретни нужди. Противно на някои мнения, олекотените завивки се оказват чудесен избор за прохладните летни нощи, особено в планината, а също и за преходните сезони. Те са дишащи и не запарват, а и не тежат. Летните модели са с по-малка плътност в сравнение с зимните. На квадратен метър съдържат между 100 и 150 грама хипоалергенна силиконова вата. Лицевият плат е мек на допир, микрофибър, който е капитониран и е лесен за поддръжка. Завивките Easy Dream се предлагат в най-различни десени. Така че можете да изберете най-подходящия спрямо спалния ви текстил и интериора ви. А ако ви трябва и спално бельо, задължително погледнете готовите комплекти, олекотена завивка и чаршафи, чиято материя е просто прекрасна, мек, дишащ и супер издръжлив микросатен. О, и да не забравя, всички олекотени завивки Easy Dream са на изключително атрактивни цени. Това е така, защото достигат до нас директно от производителя. Можете като мен да посетите фирмения магазин или пък да си поръчате лесно и бързо през easydream.bg. Последвайте EasyDream в социалните мрежи и посещавайте easydream.bg, където ще откриете богато разнообразие от домашен текстил на супер цени.